Здравейте хора, аз съм Марко и днес снимам една клипче. Снимам моите приятели. И те нищо подозираш, че ти ще спадат така. На кого играйте? Не знам. Не баскам. Не мога да стрелям, значи... Кой си ти, бе? Голям геймър по душа, той е. Аре, бе, моите момче. Това по душа голяма геймърка. Влезна от терористите. И двамата са по душа голями Абе, геймъри. от терористи, ужасен си. Абе, къде би съм? Те двамата са геймъри по душа. Че не снимаш, бе? Здравей, синяк. Чакай, бе, тук чаша да бъде. Ти с заглушител ли си? Не. Аз съм с това. Ето. Ти къде си? И ти си терорист. Не съм къде Хора, ето ми го и борда. Виж къде си. Да, какво да не е много ясен. Така, ето ми го е Уейта. Да го оставим така. Ето го и на Петър Уейта, който вече на нищо не прилича. Кажи, виж колко така, хора, ние вече сме разкрити за това, че мога да се говоря на високо. 4. Не бе, майка ти. Аре, бе, карай. Не мен бе. Не бе. Към детската, бе, аре. Защо ще прем към детската? Хора, сега почва трагедията! Още ли снимаш? Да? 4 часа, ще ходиш да врач. Аз това не мога. Се бавим. 4 часа. Ако искате да знаете. Опа! Дай да снимам, Миха, да видим как караш. Мога сега. Не можеш, краката трябва да ви снимам. Мога! Дай, бе, Миха, моля се. Ето геймърката по душа. Ама, но не Стига се държа с някакъв скар. Той е луд! Казва се лудият Петър. Чакайте! Това е Митко. Мите, то почти не се вижда. Знам. Много друг са ми. Чакайте, оня там е луд, където стреля! Ей! Ти си луд! Аспирин, че искаш ли? Ти си луда! Не, хора, ще е по-добре му дадем едно къде. Бягай! Чакай, ще ме представим лудия геймър, Петър Караймански. Хора, той си е геймър по душа. Ама, не. Хора, я стоя от тръмката, снимаме клипчета, които ще се казват компот. Ама, не. Вау! Да се правим. Ама, не. И аз ще снимаме клипове, където се казват компот. И ще бъдат много готини, те ще ме предизвикват. Ще една папичка. Така, те ще ме предизвикват някакви неща да правя, включително чупене. Някакви неща. И така Вижте каква трошка има. Чакай, ти я пусни трошката. Ама, не. Този е луд. Той вече е достатъчно щупен. Така, хора, Ама не! то се луд. Ама, не. Трябва лайс с глупак. И така, хора, клипове, че стават много готини, не е гарантирано. Щупим неща, включително нечий крак и ръка. Те ще ме карат с първим в древата, на твърдата ни трева, в пръста, което ще... Бая го сме. Колко минути е клипа? 4:51. О, майко, аз имам клип, където е 15 минути. Добре. Разглобявам една конзола.
Моторетко! Опа! Пояс искаш ли? Пояс. Еднопосочен път към съдбата ми. Ми те поддръжда малко камерата. Ама на не. Клип, така, нищо не се вижда. Забравим. Ама на не. Да, нищо не се вижда. Всичко да забравим. Виждаш ли са нещо, къде снима мен, него? Теб се виждаш, ти си толкова бял, то нега не мога го виждам. Ето геймърката по душа, тя е малко бейчка. Малко. И казвам, че не го приема лично. Да съм бяла! Хора, ние двамата! Ние двамата бяхме гаджета, перфектна двойка. Забрахме вейборда! Нега! Да забравим, ама на не. Виж, че я буташ. Ей, да забравим, ама на не. Виж, че я гумния буташ. Не гон! Ей, се коя да мълчиш, прическата, се едно прямо те облизала. Мите си му не стига, че не мога да правиш сърца също като бомба, той ми! Кой ще желаеш да идем да си остава вейборда? Аз, хайде. Ай. Ще снимаме купича. Ето ни. Така, хора, не те интересува кой харесва. Да, да, против. Не. Габито? Не. Мен. Това ще го изрежа от клипа. Кой харесваш? Абе, не те интересува, бе. Кажи мен не харесваш. Просто кажи да или не харесваш. Да. Да, сериозно. И на двата въпроса е да. Хора, това се казва да имаш гадже. Ало, вейбора си зми. Той го взел. Дом, сладък дом. Idiot.com. Коя котка? Ришот! О, да. Той беше на покупа. Ришко! Където е да си? Цигани, къде си, бе? Ама, искам преби... Що не искаш ти вкъщи? Вкъщи. Вкъщи. Мисля, пребивания да правя. И тук може да ги правиш. Няма сняг. И той Митко тук... Йок му сняг! Йок му сняг! Той Митко е тук се прибираш през лято. Айде играем карти малко. Митко, снима, ние ще играем... Гараш снима, ние ще играем цънце. Не. Не, вие двамата ще играете с. О, фък. Хора, пригответе се да видите как ще загуба. Пригответе се. Ето го този циганен мръсен. Ама на не. Къде забравим? О, този че се оправиха кадрите, бе. Лайк. Хора, извиня. Е, точка. Сърце, това бе. Какво са цета гонима? Да, ето. Това ти ли си го рисувал? Не. Ей, оня циган там, където си жи. Това е човек. Много стъпи. Онова там, бялото е лайк. Лайк. Е, така прави той. Ама, ей, много смешно. Чикат. Пръста е снокът. А онова там, бялото не знам. С квадратни хора, ние квадратни ли сме? И голяма рибица, бе. Или това не е рибица. Вижте му уши.
Направо да спря да е рибица. Знаеш колко меки бяха? Еми, като ги е лъхал вятър. Хора, ето го балканчето, бе, балканчето. Педала му ипса. Сега ще я поканим до машината, която скри за тази врата. Ето го до машина, бе. Да, аз изключвам светкавите, само виждаш. След отразитя, как се отразява светкавицата. О, пък. Окей. Добре. Хора, виждате, то си бълнат. Колко минути снимаш? 10. 11. Сега цяло чуди, като ми каза, че има нокът. Ти нямаш ли нокът? Не е толкова голям. Ама това прилича на балон. Петре, виж, хора, виж как изглеждат, виж ти. Ма като балон, ето. Балон. Само си намеря спрей боята и ще ти направя един нокът, колкото на... Колко селя му пръст. Да. Нищо не го оставиш при моя, не мога да разбира. Ето е пак. Ето е геймърката по душа. Ей! Къде все още ми е гадже? Не! Не. Искам да влезе в кой шофиряде. Не може. Аз съм седма... Аз съм 9-та арена. Ти. Галя, аз съм 9-та арена. Не е за малко. Видях спората, 9-та арена с пашку на главата. Ой, как е? Ой, хора, виж, че те създателите на Clash Royale са го имам го насъци. Вместо това, вместо тази Гоблин армията да е на 6-та, служих това барбараните, където го носят на 6-та, а Гоблин армията е на 9-та. Много са умни. Виж, че е 7-та арена. Колко е 8? Не съм 7-та съм. Аз съм 8-та. Думбата. Аз сам се дигам, ако искаш да знаеш. Ей, кой те дигна до 8? Първия път. Йок му батерия, ора! Колко е часа? 11. Така, хора, надявам се скипа ви е харесал. Ила така! Надявам се скипа ви е харесал. Шипете го е този бутон, шипете го. Да, аз им... Ще ме правя вече клипа. Да, вижте как се направя в мене. Петре! Така, хора, надявам се скипа ви е харесал и чао. Чао.